Здравейте, аз съм Криси и днес ще ви покажа една вкусна рецепта. Ястието се нарича щирник, но аз си му казвам баница с лапа. Ето нашите продукти. Нарязваме лапата на лентички. В съд изсипваме кисело мляко. Нашето е домашно и сега се получи малко рядко, но не се бърка, защото ще го разбиваме. Слагаме хлябна сода и разбъркаме с бъркалка. Оставяме настрани да шупне млякото и солята. Слагаме малко мазнина в тигана, в който ще пържим. Изсипваме нарязан зелен лук и разбъркваме с дървена лъжица. Оценявам, че гледате моите клипчета и слагате лайкче. Продължавайте така, важно е за мен. Добавяме нарязания лапът и отново разбъркваме всичко. Към вече почти готовия лапът слагаме една щипка сол. Прибавяме щипка дьоджан. Бъркаме докато умекне лапата и стане целият един цвят. В купа счупваме 4 яйца. Разбъркваме ги с бъркалка, докато стане еднаква смес. Прибавяме шупнало кисело мляко. Слагаме натрошено сирене, което ще разбъркваме, за да стане еднаква смес. Добавяме малко олио. Добавяме лапата и бъркваме с метална лъжица. Върху разтерените кори слагаме плънката не до края, а да има малко разстояние. Намазваме до края с мазнина, за да станат по-сочни корите.
Навиваме корите първо по дължина и после навиваме на кръгче. В тава с малко мазнина поставяме топчето, като започваме от средата. Останалите кори не ги завиваме на топче, а ги увиваме около първото. Разбиваме 2 яйца отделно, с които ще намажем корите. Слагаме и няколко купчета масло. Поставяме във вече загрята фурна и печем на вентилатор на 200 градуса за около половин час. След като извадим щирника, намазаме с малко мазнина или олия. Нека да ви е вкусно и не забравяйте да дадете палче!